Nissan Micra с дългоочакваната на българския пазар автоматична трансмисия кацна в София. Изцяло в бяла премяна, за нейна голяма изненада тя се оказа модел на успешния български фотограф Любомир Сергеев. За цветни акценти и японски уют по време на представянето и се погрижи истински експерт по оригами – специалистката по сгъване на хартия Полина Христова. Nissan Micra вече се предлага и с изцяло новия 1-литров бензинов двигател с мощност от 100 конски сили. Той се съчетава с безстепенна CVT автоматична скоростна кутия X-Tronic с 7 предавки в ръчен режим. Новите двигатели и трансмисия предлагат подобрена динамика, гъвкавост и оптимална за различни пътни условия и стилове на шофиране реакция. Двигателят и трансмисията са разработени от Алианса Renault-Nissan-Mitsubishi. Изцяло новият 1-литров Turbo IGT бензинов двигател осигурява мощност от 100 конски сили чрез 5-степенна механична трансмисия. Nissan Micra е първият автомобил на Алианса, в който този двигател дебютира. Напълно съвместим с Евро 6 и темп регулациите, той заменя бензиновия агрегат с мощност 0,9 литра с 90 конски сили. Ползите от тази промяна са по-висока мощност и по-голям въртящ момент. Намален е и разходът на гориво, в зависимост от нивото на оборудване. Сравнен с ключовите конкуренти от Big Hatchback сегмента, новият двигател е сред най-добрите в класа си. Агрегатът с мощност от 100 конски сили в комбинация с ръчна трансмисия прави впечатление с подобреното поведение при потегляне. По време на нашите тестове екипът ни открои положителната промяна по отношение на еластичността при ускорение. При Micra е подобрена и шумоизолацията на двигателят и на купето. Новият 1-литров двигател с ръчна трансмисия разполага с редица технически подобрения спрямо 0,9-литровия агрегат. Подобрен е горивният процес заедно с намаленото общо тегло, се икономисва гориво, а емисиите от въглероден двуокис се редуцират. Какви са техническите подобрения при Nissan Micra 2019? Разделено охлаждане. Потокът на охлаждащата течност е оптимизиран чрез два канала в главата на цилиндъра. Така се минимизира загубата на енергия и се подобрява топлинното управление и горивния процес. Турбокомпресор с електрическо управление осигурява бърза и прецизна реакция на двигателя, което води до подобряване на мощността. Плазменото покритие на цилиндрите с тънък слой и износ устойчива стомана се прилага за първи път в света при 1-литров бензинов агрегат. Технологията е разработена специално за суперавтомобила Nissan GT-R. Чрез намаляване на триенето в цилиндъра, покритието оптимизира термичното управление и горенето. Nissan Micra вече се предлага и с автоматична трансмисия X-Tronic. Тя се поставя също на споменатия изцяло нов 1-литров двигател IGT с 100 конски сили. Този тип трансмисия е предпочитана от градските шофьори, които прекарват голяма част от времето си в стоп-старт трафика. Автоматичната X-Tronic безстепенна трансмисия CVT е доусъвършенствана и разполага с D-Step технология. Трансмисията осигурява по-рафинирана мощност при шофиране в сравнение с конвенционалната CVT. Това се забелязва особено при по-агресивно използване на педала на гъста. Технологията D-Step осигурява по-бързо превключване на по-ниска предавка и по-добра икономия на гориво в реални условия. Micra 2019 е със забележителен външен дизайн, двуцветен интериор, приятни за докосване материали и богати възможности за персонализация. Впечатление прави и пакетът асистиращи системи Nissan Intelligent Mobility. Той включва предупреждение и намеса при напускане на лентата на движение, интелигентно аварийно спиране и разпознаване на пешеходци. Високото ниво на стандартно оборудване включва и активен контрол на траекторията, ограничител на скоростта и климатик. Също така система за контрол на налягането на въздуха в гумите и сензор за светлина. В топ ниво Tecna разполага с аудиосистема Bose с високоговорители в подлога на водача и 4 камери за 360 градусов обзор.
актуалната микра, японците са отново в изпреварващата лента. Този път в орбитата на градските автомобили. Дайте път на микра! Auto Build. Само ние казваме цялата истина.